Здравейте! В това видео ще се говори повече за разлика от предишното. Днес пътуваме към Момчиловци. В момента се намираме в Асеновград, по-скоро излизаме от Асеновград. И започва нашето приключение по тези прекрасни завои. Шипка паста да яде. Днес е 22 март и явно около Асеновград се открива мотосезона, може би в цяла България, не знам. Но навсякъде е пълно с мотористи. Някъде около Бачковския манастир. Задръстване. 2 hours later. Колко полицейски мотора наредени. Те ли са на забора? Откриват. Така и така се движим бавно, поне Не се движим. да поснимаме. Добре ден! Още сме в Бачково! Get a little bit of gasoline. Welcome to another grind. Всъщност искам да ви кажа, че и в този клип няма да се говори много. Невероятна гледка е. Абонирайте се за канала, ако искате да продължавате да гледате такива кадри. И ви пожелавам не само да ги гледате. Живейте ги. И оста проклета моя. Ето, вече и снега е тук. Няколко минути по-късно. Да, няколко минути по-късно и 300 метра по-нагоре вече и сняг. Честита първа пролет. Не знам какво да кажа. Вау. Честита първа пролет на всички. Между другото, пътя къде е много тесен. И тук ако не дойде някой кола, е отлично. Да, но да не разбираме какво е.
е всъщност. Разбрах ли? Всичко е наред. Да. Чиста първа пролет на всички. Надявам се да сте видели щъркели, да сте си оставили мартинците по дръвчета. Аз моите още я държа, защото като гледате съм в друга България. Камчатка. Добре, яко. Тръгнахме на слънце от Асеновград. И сега е истинска зима. Зимата става по-истинска. Друго не мога да кажа. И после някой като каже, не си купувай Subaru. Ще си купя. Ще си купя, защото и къде съм. И ние вече пристигнахме на място, което ще нощуваме. Къща за гости, Момчил юнак. Няма как да я объркаме. И сега бих искала да ви покажа нашата стая в къща за гости Момчил юнак, която е много уютна. Вижте какво осветление има само това. Адски много ми харесва. Също така това шкафче е много автентично. Нека да видим и терасата. Вау, страхотна гледка се открива от нашата тераска. Ехе. Ето я и стаята, и леглото. И това сладко сърчице, което допринася към декорацията. Много ми харесва стилът, който е изцяло в къщата. Също така домакините ни посрещнаха много топло и са супер гостоприемни. На най-долното ниво имаме хана, която ще ви снимаме по-късно. Но всичко е супер яко и се надявам да имаме една невероятна почивка в Родопите. Много свежа декорация има. Това винаги привлича вниманието на една жена. А тук по стълбите има картини, които са нарисувани от деца от местното художествено училище. И всеки, който желая, може да се включи и да си закупи картина. Много са хубави. И също така ми харесва, че се подкрепя тая инициатива от нашите домакини.
Това е младшия шеф Гордан Рамзи или братовчеда на шеф Иван Манчев. Реже суджуци. Сежуха! Трябва да е нагребен. Да, в професионалната си кухня тренира. Специално осветление за скаричка. Бах тякото. Ето е лампичката за скаричката. Специалното, освен че имаме специално осветление за скаричката, искам всички да забележат, че скаричката е във въздуха. Само се държи тук. Има си собствена стойка, въздушно окачване. Собствено мнение. Така е. В 21 век изкарите си имат собствено мнение. Дели за Мерцедес. Не, това не е скиотко яки. Аз ще му дам моите.